До няколко месеца стадион Арена Арда в Кърджали ще има козирка, осветление и информационно табло. Строителните дейности са започнали в началото на месец април. Тежките машини са на мястото и работят усилено. Излети са част от бетоновите основи на стълбовете за осветлението и постамента за таблото. В момента се работи по изграждането на електрическата мрежа, която ще захранва осветлението на стадиона. Няколко са фирмите, които работят по двата обекта. Общият брой на работниците е 45. Планираната продължителност на изграждането на козирката е 150 дни и следва да приключи след 5 месеца. Работата по осветлението и таблото ще бъде завършена по-рано, за 90 дни, до началото на месец юли.